Там е лесно обаче, че нямам един джип мамицата му да еба, да вляза да го изкупая, знаеш как? Да, спирам на място, първа бавна цялата газ. Дърпат ма малко с въжето, първа бавна цялата газ, разбираш? И да видим лесно ли ще след. Ама едно въже за газа вързал да мъм да го местим на където си искаме, разбираш вътре. Да. Айде и готово търсето, като го направи така навсякъде, както е тук. Отгоре надолу, Руме. Отгоре надолу. Стига, стига. Готови ли си двама? Буксуй назад, Ицо. Давай. Удари го в главата. Добре, че нямаш шегел накрая. Точно в главата го удари. Ама то нема. Ти сте манярката. Върши работа, плави на друго. Марто, няма много да свари така циката. Ще може. Въжете слабо. Да се преместят. Дръпне с трамера, че тежък има. Напротив, по-добре, че е дълго. Що мислиш, че ми се търпи? Що мислиш, че ми се търпи? Тук беше под ръка и викат колана, ти бил забързан отзад. Той колана не издава. Няма ли въже? Румен, дай да го закача с врангара, има въртящ момент, може да го извади бавно. Ето го лаша. Вижте къде съм чул. Ти ако искаш, лезе да гледаш. Стига, пак ще влезеш до тук.